Ай! Готова ли си? Трябва да се главам по телефона. Не, то е второто. Тук ще се върнеш. Няма как се навървам, че да. Да, бе, да. Наши няма въпреки. Няма да върна от море. Мъже, бе, жеки домбули са. Да. Прак свободен удар за Спартак. Центриране. И от... Не. Не голем, вие какво гледате, не знам. Голем. Къде го видя? От тук, откъдето и вие. Топката не е била в очертанията на вратата. Нападение за Реал. Той я спираш, бе! Отнета топката от Спартак. Борето Шопов тук беше преодолян доста елементарно, както никога сега. Сега да им да се почерпам. Така не е. Играта си игра. Еми ние да. Давай! Борис Костов излиза! Маро! Као! Десни, Као! И! Кириле. Да. Какво става? Юли месец ще си го вземете в юли. Ми 2 на 1. Обърнаха ни. Обаче ли си? Да. Публиката е много тиха в днешния ден. Това не е публика, не може така да се подкрепя отбор. Его. Sada. И Борето спаси този път вратата на Симеонов. Айде, Марти! Симеоно! Ръцете дига. Айде, не може да излезете от тук пред! Скика да ни оттели да говори? Това отбора е друг, бе. Бяха извършени някои смени на полувремето, както и след него. И тактически, принудителни.
искам ти кажа да се води сега тук, Поради метеорологичните условия Борите се губи при този сега. Жега. доста е сложно да се играе. И трети гол. Трети гол в този матч. Обясна. И там преди да изгорят. В тази среща можем да си направим изводите за кондиционното състояние на футболистите и от двата отбора. И то е супер леш. Като си има предвид, че играят на два пъти по-голямо игрище Тя не се бърна. Какво ще играят? 9? и при тази жега, да, Играят 11. те нямат възможността да играят на 11. Плюс това ще... А? Не, плати на Кико, той е тук някъде. Няма ги де. Твой телефон там ли трябва да бъде? На тейката. Там е чантичката. Само твой телефона. Веднага. Нищо вярно с първото. Няма значение, въпросът е, че това е верно на тези момчета. Ама имате въздух? Лошо клуб Трудно се тича на това голямо игрище, трудно се пази на тия големи врати. Сложна работа. Да. Този път горната града беше в услуга на отбора на Реал. И трите гола, мисля, че влезнаха отгоре, от горната страна на вратата, въпреки че вратаря ни е доста височък. Не успя да спаси. И една от малкото възможности за атака през второто полувреме за Реал. Смяна в отбора на Реал. И Борето Шопов ще изпълни това статично положение. Наглася си топката и Коцето Искренов удари горната града. Щеше да стане доста красиво, но мал шанс в този случай. Трима в засада! Трима в засада! Той Кико не ги гледа тия подробности сега. Нали страничи? Как го гледат гол? От него. Добре, че гол преди го... Нямаш ключ? Добре. Трябва да свърши. Сега. Няма когато му каза. Още няколко минути до края на този матч. Да видим дали резултата ще бъде намален. И Йорданов наглася отново. За съжаление, тази възможност не беше използвана от футболистите на Реал. Айде, Боре, вътре!
След това продължаваш направо и тясно. Горето Шопов, силен удар и на страни от вратата, иначе доста добро изпълнение, хубаво като замисъл. Със самочувствие играе Борето, не се притеснява. Аз не знам кой е десен бек в момента. Дайде бе, Марти, дайде бе. И все още има сили. Нека да проследим и тази възможност. Давай, давай, Мите, давай! Тук си я върви. Има ли значение? Играй се, наша. Абе, фаща е тази топка, бе! Резервният вратар на Реал предпочита да играе с крака. Един без 20, кога ще свърши? Мисля, че е време да даваме да съдията в този мач да даде последния сигнал, да не измъчва повече момчетата, че ще вземат да се откажат от турнира в Несебър. Като си има предвид, че там условията ще са идентични, дори по-лоши. Майко, на въпроса на там. Ой, не е мъчи, не е мъчи. Давай, горе. Посягане отзад на Искринов имаше фаул със сигурност. И в този момент последният съдийски сигнал е даден. Резултат е 3-1 за Спартака. Само да ви напомня, че до вечера от 10 часа ще се играе финала за Шампионската лига между отборите на Реал Мадрид и Борусия Дортмунд. Реал смърди. Приемам поправката. Реал мърди. И да пожелаем успех на момчетата. А от нас за сега довиждане и до нови срещи.